Здравейте на всички в YouTube. Аз съм Крипър и в 5 без Minecraft. Това е 7 епизод. Това е сезон 3, епизод 7. Няма, че... О, майка му. Просто на тази снимка. Айде, аз отивам да оправим къща. Здравейте всички от YouTube. Аз съм. Здравейте, кой? Здравейте. Firex. И това е епизода 6. За мен. За него е 7. Ага. Аз трябва да ги правя малко по-това. Малко ли? Ах! Някой ме нацепи дъзна. И имаме идея за чифлик. Правиш бе? Можеш ли да познаеш? Табички. Е така ще картина. Направи огради. Шит. Те сега ще видиш какво ще направя. Нячек! Какво? Сега го вземи с ножицата това. А? Вземи го! Ето ти ножица. Исках аз да направя нещо. Аз ще направя ето. Развали всичко, развали всичко. Какво да разваля? Всичко развали. Аз в момента правя тераса. А, добре, тераса, добре. Съгласен ли си? Да. За тераса, естествено. Тераса задължително. Там, че ще трябва доста дърво за ограда. Имаш ли кирка в тебе? Мале. Не. Чайте ма хора. Чека, аз съм като живко. Да ми бъгва постоянно и да натискам фенси и паст. Я почвам да правя. Така, извинете за забавенето, аз малко... Шит, ладно. Кой е тази тераса? Да. Какво искаш? За нещо ще вършат ли работа? Еми, две тетрадки, два пъти О, шит. Ние беше описаме писаното. Но какво да вземем няколко тетрадки, това е. Да, ние ще вземем по училище тетрадки. Аз в кой ще съм? Так, вика, че съм.
Входните нива много ниски. Къде са тия тройки? Вау, каква е тераска. Jump. Jump. Само е това трябва да бъде. Не мога. Направи кирка. Shit. Бъдем. Shit, пеци. Какво правиш? Чакай. На дядо му. Shit. Нитка да не е там. Пецинол. Видях го в магазина. Какво правиш, бе? Е, това трябва да го чупи. Чупи е това. Коя? Имаш ли кирка? Нямам. 100 пъти ти казах. Аз забравих. Да. О, shit! Хора, очевидно ще трябва да спрем епизода, защото... не, всъщност... Ще ви покажа моето оцеляне и това е. О, shit. Вижте... Това е моето оцеляне. Май смениха IP-то. Имам си яко... Всяко ще го такова. Виждате... Тук съм си ги наредил инструменти... Това си кефа, че. Предни пръсти, други пръсти, така... Много дърво имам. Сега ще ви покажа... горния етаж. Тук порталка Марсиум, тук дъма си имам, всичко си имам. Тук ми е яденето. Имам една много готина тераска. Имаме цветчета в сакси. Виждате, това е много готино целяне. Някой път мога да направя епизоди на него, в смисъл. Обаче ще започна от първи епизод, но той няма да е толкова голямо целяне, защото аз съм се развил доста. Имам си мина е тук готина. Много е надолу, много. И много е завъртяна, просто може да се изгубиш нея. Ето, общо взето моето целяне. За сървъра не знам какво става. После нищо обсъждаме нищо. Не знам дали ще продължа епизодите. И това е. Чао.